Добър вечер, добър ден, добро утро на нашите зрители из цяла България. Аз съм Знака и къде ли това ля, не го виждам. Над теб, аз съм Бог и те виждам. Утто! Ахаха! Аз съм над теб и те виждам, на равчетата си. Йес! Чи заспава. Ай, казвай кога да излизаме. Оф, чек, само да се оправя сензите, ва. Окей. Защото аз уж го намалих, мама и не съм скрил на толкова малък сензите. Окей. Чакай, не съм готов още. Вправя го максимално, аз съм усъкнал, съм мърдал мишката максимално, малко. А, излизам. Айде, тук между другото видях един пай бомб, ще го взема. Къде ла? Братче? Тук е. И в този епизод ще бъдем учтиви, ще бъдем приятелски настроени, дружелюбни и какво се нарича. Да. Защото в миналия епизод получихме едни имейли, в които казваше някаква майка. Какви сте клипове, където моето дете ги гледа. Да, ще да. Кирам, ако може по някакъв начин да моят син да не го гледа. А ние не искаме това, защото... What the fuck? Прави ми линк и той момчето, като видя клип, защото се стресира горкото. И сега вече се пресяхло нещо и не ще я прави ми линк. И се на загуба. Да. Окей, дай тук към мен, с мен, бързо. Ох, мисля, че отново съм направил един гаф, мамка му, всеки път правя гаф, бе. Какъв гаф? Фрапс. Тоест? В момента работи ли си? Тоест работи, настройките на приемове съм объркал. Ага, ай ти после мога ги оправиш, дойде и помогнеш, моля те! Чарджър! Човек за теб! Тоест, объркал съм... Не правил си повече фреймо, отколкото трябва. Да. Не, направил съм по-малко и в момента играта ми, прапса ми ограничава играта по фреймо. А, секс. Така че хора, ако... в момента го забива на 29, което е тъпо. Тъпо ще не се усеща, don't worry. Да, хора, ако на места нещо изпитувате така, да знаете, че от фрапса. Много се присняваш, че е спокойно. Между другото, ако не бях казал, дори нямаш да разбереш. Да, никой не мога да разбере. То максимум в YouTube, като го качиш, то ти го конвертира на 30 фрейма точно. Ако го направиш повече. За какво казах въобще, ама? Човек, моля те, някакъв смокър ме дърпа, човек, взимам много кръв. О, защо ти е пя... Чакай. Ти лайненце мръсна. О, нашия пиша с резачката. Това съм аз, бе, човек. А, ми... Що ги правя? Остават без ръце и крака. Че са нашия... КОПАЛИ! Мале, какво го направих то? О, човек, по-полек. Че аз взема тук двойни пистолети има на земята. Къде я? Ето къде на земята. Тук този един пистолет, обаче нали като го кликнеш два пъти върху. Ето къде, човек. Не го... Може да вземеш два пъти. Ето. Имаш... Къде са тези? Тук мисля, че надолу трябва да се... Бумър! Тук това има пушка. Пушка, моля те! Аз виждам пушката, ама! Пак е! Ещо тук някаква путка. Ова, какичка му. Стига, бе, помогни, моля те, казахме. Чай, аз съм на съвсем друго място ти, бе, дърнто. А, ето така, къде си, бе? Чай, тази рушил... Аз бях горе, не можах да видя откъде ще изляза. Е, да, бе, идва зомби. I can see. Ома гъл е нашите, защо ти е пят по нас отвратително? Ей, просто те нали тъп са. О, тук стават пристрелките от... Чарджер! Мале човек, чарджер ма хвана! Да, ех, так ми ще да го чуна, бе! Мраза тъпи, че... Ти имейто и да ме го взимате, бе! Мен, гене, бе, стига, бе! Абе, само хънтери, бумъри, чарджери, глупости, сега е танк, ако дойде... О, има уич! Не. Презареждай. Ще бим ли? Ще я бием, да. Няма как. Аз се кача тук върху тия будките отгоре. Как? Еми не знам. Ето, качих се! Fuck yeah! Ама гай, аз ако не мога се качая. Еми, ето. Ще стрелям по нея, чули? Ела при мен и стреляй. Ама гай, фрапса ми прецаква. Човек, стрелям по нея! А, виж, не мога да ни разбереш, защото ни са прекалено далече от нея. Мале, колко умно това. Чек, аз не мога да видя, чакай, минаваме на другото място. Човек, защо не мога да я видя къде е? I don't know. Ти пуснал ли си някакъв саунд, защото аз нещо не чувам. Какво да съм пускал? Саунд ли си пуснал? Пуснал съм. Защото то, нали, уича това
то Уичи плачи. Мамка моя, в рапса винаги ма прецаква. Ако ние в рапса, ще нещо друго. И ти тази игра на максимум ме ръндваш 40 фрема, така че... Ми аз мина таваря 40, ама... Абсолютно никаква разлика, това не мога ги разбереш тия... Дали... Не мога ги видиш тия фрема, къде... Ама гае, за кой тръгна къде... What the fuck? То в принцип, код човешкото око... А, стига бе, къв то чарджер, бе? Мачо, цели... Не, никой не цели. Еми хора, съжалявам. А бе, кой се обяснявам така? Да, но... Те, абе, не стига, че се благодарен, че ми качваш клип. Да, имаше някакъв в V-бокса ми беше писал някакъв отговор там на коментар, че такова. Дет не съм качвал клипа и кое било. Е, тук през вратата, през вратата. Пакеди, кой изкачвал клипове, кое било. А тук? А, наше откъде има катанове? Не знам. Някъде открадна, аз ти казвам. Тук няма. Не го взимай това. Това е, нали... Аз нямам патрон за пушката някъде, ако намеря. Виж тук, има... О, има снайпер. О, бах ти бакулка. Ама ще го взема, ще нямам патрон. Йо, намерях пушката на земята. Само да знаеш. Тя това беше моята. Еми... Остане без пушка, сега няма... Чек! Отрова! О, я съм най-малко прецакания. Аз имам най-малко кръвгода. Оф, не бе, няма... What the fuck, не бе! Хелп! Идвам! То как през стената тъхва, но! Оооо, освободите. О ма га, това беше брутал. Ай, че са натроихме като мастиш тук. Айде. Аз чай са хилна. Чай, аз си хилна, чай. Чай до теб, така да ме гледаш, като съм пич. Да, превръзваш се ръката. И кръката. Да, през дънките надо. Да. Много добро. Ома гът, тук всички са фърляли пушките като някакъв. Назад. Хънтър! Where the fuck? Ооо, чек, не ми видай! Гледай го, е малко дебил, то тъп хънтър. Добре, че ме спаси. Са добре, аз съм отпослед. Чакай, аз влизам в 6 мъжката туалет, но ти влизаш в женска. Чакай, това коя е? Това е мъжката. Това е женската, аз съм в мъжката в момента. Нямам абсолютно нищо в женската, има ли нещо? Ами... Оооо, свен зомби нещо. Освен зомбита. Що туалетните? Къде да бе да? Не, няма никъде. Омага е. Тук има врата. А! Ара, патрони няма ли? Няма нищо. Тук сега ще пусне една аларма, само ти казвам. Къде бе? Чакай, още тук нещо. Кое е това? Ааа, не. Зомби за вратата. Айде. Той ще уби смокъра. Чакай. Ела, намерих спас. Ела по този път, където... Чакай, тук има мали, има амуниция, има всичко тук, човек. Ей, тук има... Има абсолютно всичко. Има спас. Да. Майко, тук има... What the fuck, е? Човек, ако шупим тази ветрина, ще се пусне алармата и става лошо, аз ти казвам. Не стреляй по прозорците, трябва да се приготвим да изтия по тия зомбите да вземем амо и такива неща. Просто който и да правиш, не стреляй по прозорците. Май, че се стрелях в теб, не съм. О, не, ще купихме лапа. What the fuck, бе? За теб. Мага, тук става като някакъв кирч. Презаредил съм, сега какво правим? Стреляш по зомбите. Бързо, опитай се колкото си можеш по-бързо да излезеш от тия, от това място. Целта е тук да спрем алармата колкото си можеш по-бързо, защото те спамат се повече и повече. Давай напред. Опитвам се! Фак! О ма га, бе, каква беше тази стъпа? Чао, откъде тази се качи на втори етаж! О ма га, бе! Къде е сега човек? За теб бях, ето за теб. Пази му да я справя тъщи. Да, пази игра възпокойно. Джоки за теб. Ох, тинк. Който и да ме спаси, тинк. Някой ме дали. А, пръснаш, матка. Тя, точно съм путал всички зомбите, бе. Защо не се превърца? Омага, не, хънтър. Мале, той е... Мале, откъде е дръпна, той е... Човек, тук е... Тук има за втори етаж, бързо.
Чакай, бе, човек, че ме бият зомбита, бе. И мен ме бият, какво искаш? Ще умра, бе. Идвай, точно тук е това място. Бързо, аз спях да презареди всичко само. Чай да им метнем един пайп бомб да се оправят, ето. Сега всички отият там. Айде, живи, здраве. Бог да ги пази. Човек, тук колкото може по-бързо влиза, чуй. Да не се спамат зомбите, че става уникално тъп. Два ми. Идват, мале човек! Не мога. О май гад! Човек, много зомбите ме бият. Ох, чай, че стрелам по теб, съжалявам. Хънтър, не. Девет кръв съм, моля. Къде си? Човек, на девет кръв съм зад теб, човек. Изправим бързо. Изправим, че се спамат зомбите за малко. Ще опитам да ги запазя. Омага, ние ще умрем, бе. Майко. Ето, спряха алармата. Ще го правим. Не знам, продължаваме там къде пише Exit горе вдясно. Взимай тука пилк. Кво да взема? Повършен. Ти с кво прави тука? Тя умрява и тя постанава тука. Оф, няма ли тука малко... Ти откъде взе хилото, бе? Не съм взел, аз се хилнах. Имах си пакетч. Вземи го това, това много готино. Кво прави? Ако, например, аз умра, мога да се живя. И обратно да. Ако... Ти имаш да, ли го? Да, точно така. Ако аз умра, ти можеш да ме съживиш. Имаш ли го? Не. Защо? Защото го нямам откъде, знам защо. Омага, аз ако умра, сега какво правим, защото съм на 12 кръв. Еми, а, ето тук има такова за превързване. Аз го взех. Чарджър! Джоки! Това е много гадно. Мамо му! Ох, тенки. Спаси ми живота. Определено съм задобрял от последния. Да, много по-добре. А е там какво ни деца виждаше розовкото? Това е такова с пюкър, обаче аз го посипах такава с отрова и то са, му се промени цвета, нали? Пай бомб да мери, yes. Ти къде си, човек? За теб, този за теб съм. Танк! Човек! Хвърлям такова. Моля ти, не дадка, моля те, не! Човек, ще умрам. Умирам, ще спасяш. А, то ти не биеш, ти мани ще. Аз съм сам, мани задръстих се! Мани, боже мой! Мали! Не! Човек, сам трепа танк, това не знаеш какво означава? Ами, аз човек съм, аз лежа и цепя по рушия, че той някакъв джокер или какво е. А, убий го! Човек, убий го! Мале, не, само ако джокера. Това е спин джокер. Хелп ми, може да... Казвай дали идват зомбите зад мен. Няма, бързо. Мале, почти цял танк убих сам, мале. Маш човек, нещо ме дойде, танк, саборима, почти ме уби, цепя поетъс да я освобода. Човек, на 28 кръв съм, ще умра скоро. Чакай, ще хилна. Може да ма хилниш? Ето. Все едно са целуваме, човек. Да, бъгате как пусиш. Тук не знам дали нагоре, надолу. Човек, аз нямам друго оръжие, освен пиштак. Спокоен. Аааа, прав, що, я не се излагай. Аз я карам след тебе, пък, кой ще те доста. Куди след мен? Мен. Кур. Оу, човек, ако следващи... Рушел. Човек. Чувам. You saved Rushel, yes. I feel fabulous, bitch. О, мали имам само 32 патрона. Човек, не искам да те плаши нещо, но тук майче трябваше да скачим нагоре. Не съм сигурен, защото тук не е правилния път, 100%. Сериозно? Омага, чух някакъв гаден звук. Да, нагоре трябваше да бъдем. Човек, чарджер. Where? О, ескалатор. What the fuck? Не, shit! Чакай. Какво, някой те повръща ли? О, мога! Спасихте, ой! Някой те повръща ли нещо? И хилта ми пак е гъс. Бързо, тук нагоре, бързо! А, ето бе, тук трябваше нагоре и надолу, мамка, вълзни тър. Ето се руши, бе, а мания, добре. Нака се ми направиха. А, паднах! Слизи бързо, слизи! Не, и аз паднах! Мали, чек, мъртви са ми тримата! Ай, върнем се, че сме минали, то е там, където има един прожектор горе, то там е това сейф поинта.
Волим се, че сме...